Как ще се отразят политическите промени на словенската економика е въпросът, който мнозина в момента си задават и ще коментираме с Аделина Марини, главен редактор на сайта EU Insight. Ади, макар че вече не живееш в София, в Загреб, следиш отблизо процесите в региона. Аленка Братушек, първата жена премиер на Словения, отказа спасителен заем на международните кредитори и имаше амбицията да се справи сама с рекапитализацията на банковия сектор. Струва ми се, че този амбициозен план е изигра лоша шега или греша? Мисля, че това не е точно така, защото абсолютно единодушни са експертите и анализаторите в големите международни организации, че всъщност Словения наистина се оправя и е избегнала спасителните планове. Нещо повече, тя очаква положителен ръст и изобщо реакциите към всичко това, което тя предприе, са много добри. Според мен проблема е чисто вътрешно-политически и той се корени основно в кмета на Любляна, Зоран Янкович, който на практика направи нещо като вътрешен политически преврат. Да не забравяме все пак, че той се оттегли в полза на Братушек в разгара на протестите в началото на миналата година и многократно през последните 3-4 години ни обвинява за корупция. Така че той просто изчака малко да се стабилизира ситуацията, нещата да стихнат и отново упражни натиск. Още повече, че също трябва да отбележим, че той спечели вътрешно партийните избори с малко над 50%, което означава, че подкрепата за Аленка Братушек вътре в самата партия е много силна. И за това говори и нейната прострация. Тя вече обяви, че ще създаде собствена партия. Все още не знаем как ще се казва, но първите тестове ще бъдат на предсрочните избори, ако има такива. Сега обаче ми се иска да се прехвърлим в Сърбия, защото еврокомисарят по разширяването Штефан Фюле пристигна днес на визита в Белград. На вечерието на посещението си той сподели, че има големи очаквания от новото правителство на Сърбия. Днес очерта дори три приоритета. Кои са предизвикателствата пред новото сръбско правителство? Предизвикателствата, според мен, е самото ново сръбско правителство или по-скоро да кажем полустаро правителство, защото голяма част от главните играчи в това управление са всъщност от предишното правителство. Да не говорим, че първия вице-премьер и вече външен министър Ивица Дачич беше премьер на миналото и вътрешен министър на по-миналото правителство. Така че не са много нови хората, с които да се изпълни една изключително амбициозна програма, която се простира не просто до управление, до смяна на менталитета. И аз често сравнявам Вучич, дано да се окаже неправа, с българския му еквивалент в лицето на Бойко Борисов. Изключително амбициозен и доста популистичен. И в крайна сметка, честно да ви кажа, малко съм скептична, но ако той наистина успее да се справи с изключително амбициозната си програма, това би било наистина революция, според мен, в Сърбия. Като стана дума за Вучич, сръбски вестник излезе с заглавие 10-те заповеди на Александър Вучич, като една от тях гласи «Не кради от чуждите пари». Вучич ли е новия спасител на Сърбия или може би той самия се изживява като такъв? И така е възприеман. Между другото, има министри в кабинета му, които заявяват в интервюта, че много биха искали да бъдат толкова добри, колкото е Вучич и да се справят толкова добре, колкото него, което е изключително показателно. За мен най-големият проблем, който Сърбия има, е този с независимостта на медиите. И между другото, визитата на Фюле е изключително показателен пример за това. Която и сръбска голяма медия да отворите, ще видите единствено и основно какво е казал Вучич на Фюле, а не какво е казал Фюле на Вучич, което ако... Информацията е еднопосочна. Да. Да, ако сравним с България, ние обикновено винаги слушаме и обръщаме внимание повече на тези, които ни говорят отвън, отколкото на тези, които говорят вътре, което съвсем не прави нашата медийна среда по-добра. Да, обаче... Да, обаче Сърбия явно има проблеми не само в медийната среда, и с икономиката. Да, точно това ще я да кажа. Ще успее ли да я реформира? Мисля, че има шансове за това, и то най-вече защото на този проблем и Европейската комисия обръща сериозно внимание. Не случайно това е една от трите заповеди на Фюле, ако може така да ги наречем, които той днес
артикулира в Белград. И едната е икономически реформи. Между другото, той не каза това съвсем случайно. В новата стратегия за разширяване на Европейската комисия, която беше оповестена октомври месец и е валидна за тази година, Европейската комисия на практика въвежда подобие на европейския семестър, който важи за всички страни членки на Европейския съюз, за страните кандидатки. Тоест, много по-силно внимание ще бъде обръщано на икономическите реформи. И това за Сърбия е особено важно, защото, ако си спомняте, имаше огромен проблем с безвизовия режим, тъй като голяма част от оплакванията на страни членки на Европейския съюз са именно от сръбски граждани, които по своето същество са икономически емигранти. Така че със сигурност Европейския съюз и комисията в частност няма да допуснат Сърбия да изпадне в фалит. Така си мисля, да. Благодаря ти за това включване, Аделина Марини, за обстановката в Словения и Сърбия.